почва. С нашата дърта овца. Гранушка е обезобразила къщата за Хелуин. Понеже знам, че баба е голяма англичанка, затова би трябвало доста да се е постарала за костюма. Или къде по-точно трябва да ти е костюма? О, бе, Гранушки, ма ти си по-хубава, мала. Ама откъде го изкара то нос, бе? То още малко ще го лапниш. А сега какво е това, Гранушки? Това пак ли права ти се разхожда? Какво стана, бе? Види, че и мишките ти много агресивни. Поне да беше почистила за Хелуин. Ама ти нещо и тиквите си настроила срещу мене. Гледай ти, бе. Не ме гледайте! A few moments later. Що те каза дома, бе? Айде се успивай. Да те видим сега как ще ме гледаш. Баба Яга вече и с тортонетка. По-спокойно ще се спънеш в собствените си капани. Гледай, от зоба ще се пукне. She's a runner, she's a track star. She gon' run away when it gets hard. Илма! Гранушка, какво е това сега?